До момента на територията на областта от началото на годината са регистрирани 36 тежки пътно-транспортни произшествия, при които са загинали 5 и са ранени 52 участници в движението. Спрямо същия период на миналата година запазва се така една устойчива тенденция, като отчитаме леко завишение на броя на настъпилите произшествия с 2, увеличение на убитите с 1 и на ранените с 9. Като причини, както ви казах, основна част от произшествията са поради движение с превишена и несъобразена скорост, с пътните и други условия. В населените места са настъпили 22 произшествия с 3 загинали и 30 ранени, а извън населените места са 14 с 2 загинали и 22 ранени. Висока е конфликтността на територията на областния град между автомобилното и пешеходното движение поради, според мен, липса на разделение на тия транспортни потоци. В голяма част от тия произшествия вина имат самите пешеходци, пресечайки на нерегламентирани за това места. Извън населените места, разбира се, поради по-високите скорости на движение, така се запазва едно високо ниво на пътен травматизъм. От началото на годината служителите от областна дирекция на МВР Добрич са участвали в провеждането на 5 акции, от тях повече традиционни, които се организират от пътна полиция, превантивни кампании. От миналата седмица стартира акция Безопасно лято, която ще продължи до края на месец септември, и от наша страна планираме провеждане на ежеседмични специализирани полицейски операции както на територията на населените места, така и по основните направления на републиканската пътна мрежа. Проведените от началото на годината до момента специализирани полицейски операции са 48. Установените до момента нарушения на правилата за движение от служителите на областна дирекция на МВР Добрич са 20699, за които са съставени 2666 акта, 11424 глоби по фиш и 7578 електронни фиша. Център за гуми Златодара – тотален хит, професионален робот за изправяне на джанти и най-ново поколение професионална машина за баланс на гуми. По-добрата машина означава по-добра услуга. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри за перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паисий, зад втора градска поликлиника.